Вие сте с новия епизод на Бизнес Видео Подкаст, в който нов епизод ще си говорим за бъдещето на Европа, по-конкретно в контекста на зеления преход, на зелената сделка и на борбата с климатичните промени. По тази тема ми гостува Георги Стефанов, който е експерт по зелените политики. Георги, здравей! Здравей! Много обобщено казах за какво ще си говорим. Темата наистина е широко обхватна. Ако трябва да говорим за зелени политики, за зелена сделка, за зелен преход, откъде е удачно да започнем? И какво се случва с зелената сделка? Ами, в времена на кризи през последните няколко години, които така са като едни вълни, всяка по-голяма от следващата, отзад се задава едно цунами и това е най-голямата криза, кризата с климата. Нали, човечеството няма втора планета, на която да се премести. И докато за една война или за една здравна криза като COVID можем да намерим решение, трудно, лесно, иновативно, няма значение, то с деградацията на околната среда и с климатичните промени не е толкова лесно. По простата причина, че касае всички нас, без значение континент, държава, религия, ценностна система, разбиране, икономика, бедност, богатост и прочее. Тъй, че това е и темата на глобално ниво, която вече повече от 3-4 десетилетия така консолидира лидерите, бизнеса, научната общност, че трябва да се действа много активно и съвместно. Без значение кой къде и на какво ниво. И станахме свидетели де-факто през последните 3 години на кризи, че всяка криза всъщност засилва и увеличава фокуса върху зелената трансформация, върху процеса на промяна на обществото, на икономиката, на осигуряване на бъдещето на нашите деца. Защото в крайна сметка това е ценностна система и всеки от нас е малко дете, по същината на своето съществуване бил и ще има деца рано или късно. И това в един момент става най-важното и ценно за него. Тъй, че човечеството върви активно в тази посока. Европа е лидер, Европейския съюз, особено така западноевропейските страни. И България, като част от този най-успял политически и икономически блок, е длъжна да не изостава от тези процеси. Длъжно е да навакса всъщност изоставането, което имаме от последните 2-3 десетилети. Най-лошото е, че всъщност България има с какво да се гордее и като резултати, и като възможности, и като потенциал. Нали, българската природа, например, е в генетично заложена в България. Така е, да. В фолклора, в литературата, в това, че всеки иска да си отиде на вилата на село. От една страна, от друга страна, всъщност, обаче ние не ценим това богатство и, за съжаление, често ставаме свидетели, че чак когато загубим нещо, почваме да го ценим и да го уважаваме повече и да правим постъпки, да го спасим и възстановим. Знаеш ли, започват много интересни седмици за Европейския парламент, за Европа, свързани с бюджета, в който бюджет са заложени доста средства, 167 милиарда, ако не се лъжа, евро. В тези средства обаче са включени, разбира се, средствата, които са заделени за екологичните каузи, за зелената политика, за борбата с климатичните промени. Те са основен фокус, както всяка година. Това, което виждаме през последните години, ти много добре го каза, е, че Европа е в основата на това да прилага стратегии за ограничаването на такъв тип събития. България няма как да изостава като част от Европейския съюз. Как мислиш, че ще се развие тук нататък целият този процес? Защото ние говорим от години за стратегии, за промени, но на какъв етап сме? И по-конкретно нашата страна, на какъв етап е в цялостната борба? Ще започна с това, че България вече не е нова държава член. Да. Ние сме вече от 15 години, влизаме в трети програмен период. Посочената от тези сума е годишната бюджетна релокация от общия 7 годишен бюджет на Европейския съюз, който е в рамките на почти 1 трилион евро. И да, тази година предстоящия годишен бюджет всъщност трябва да адресира най-големите предизвикателства. Това са кризите, за които си говорихме допреди маничко, но също така виждаме, че
зеления преход, климатичните промени и фокуса и тяхното ускоряване в тези процеси стои на дневен ред, той не е отпаднал. За разлика от вече предходните програмни периоди, и това, което всъщност е новото и различното, е първо, че ние имаме нови финансови инструменти, примерно за въглишните региони, за създаване на нови работни места, за подкрепа за възобновяемите енергийни източници, за решение цялостно за декарбонизация в целия спектър на икономиката, но също така и за подпомагане на социално уязвимите. Разбира се, войната влиза, но това, което е различното от предходните и вече касае в частност и България, е, че няма първо да се дават пари и да очакваме, че тези пари ще доведат до очакваните резултати. Първо ще трябва да се извършат обещаните реформи, а те са доста амбициозни. Това са промени на законодателството и промени на стратегическите документи, за да може обществото и икономиката да реализира този преход, а не просто една администрация да прави един проект и обществото някакси да стои отстрани и я разбрал, и я не разбрал. Може ли това условие да ни препъне по пътя към промените? Първо да реализираме реформите, след което да получаваме средства. Как предизвикателство е за България, да, по простата причина, че компетентността в институциите, в политиците, в decision-makerите, в тези, които всъщност трябва да водят и обясняват на хората и на бизнеса, защо тази промяна се налага. Защо в крайна сметка ние трябва да спрем да пилеем ресурси, за да станем по-богати? Защо трябва да спрем да пилеем енергия, за да станем наистина да имаме приходи, възможност от приходи да отидат за други неща? Защо трябва да използваме чисти енергийни източници, вместо да сме зависими от Русия или от някоя друга държава, която добива изкопаеми горива? Всички тези неща изискват време и тук така аз мога да нескромно да си сложа шапката на преподавател в университет. Изисква се обосновка, логика и дългосрочно целеполагане. Тоест, ние го правим сега, днес, в този момент, по този начин, за да може в утрешния ден да сме по-добре. Звучи просто, но всъщност то не е просто, защото в крайна сметка хоризонталното възприятие на хората и на икономиката въобще е когато минава през линията на, средствата, през линията на парите. Това е най-елементарното възприятие. И затова всъщност първо правим реформите, после получаваме средствата. Това е новия подход. Как се възприема тази тема за стратегиите спрямо природата от страна на бизнеса? Ами, вижте, бизнеса отдавна, и то големия и печелившия бизнес, отдавна вече прилага своите подходи и осъзнава, че във времена на кризи, но и във времена на промяна на обществените нагласи и мислене, да си далеч от тези трансформации означава да изпаднеш от борда, вече да не можеш да правиш бизнес. Съвсем отделно е, че през последните 5 години има цял куп ново законодателство за касаещо за това е европейската таксономия, ESG политиките за корпоративна устойчивост, политиките, които всъщност ангажират бизнеса да бъде проактивен. Той е започнал още от 2016-та, след Парижкото споразумение и целите за устойчиво развитие, които бяха приети на ниво ООН 2015 година. И следващите 2-3 години вече влиза в своята окончателна фаза. Всъщност повечето от делегираните актове по тези нови регламенти бяха приети през тази и миналата година. Още няколко предстоят следващите месеци. Примерно ние чухме в България дали ядрената енергия е устойчива зелена енергия или не. Това се въртя няколко пъти през последното полугодие и все още не е окончателно приключила темата. Тъй, че нали, всичко това води до това бизнеса вече да пренасочва своите инвестиции, да генерира всъщност бизнес партньорства и комуникации и да привлича капитал в тази посока, защото истината е, че бизнесът прави продукти и услуги, които се използват от хората. И за да могат хората всъщност да станат зелени, то и бизнесът трябва да стане зелен. Но за да може и бизнесът да стане зелен, то и хората трябва да поискат бизнесът да стане зелен. То е като скачени съдове. Не може едното без другото. И затова всъщност тези нови регламенти за таксономията за устойчиви финанси и затова средствата да не могат да се харчат за злонавредни, увреждащи природата и околната среда и климата
проекти и инвестиции, вече такива пари не се дават. Де-факто повечето големи банкови институции спряха такова кредитиране и поетапно следващите години всъщност ние ще променим подхода за раздаване на средства и това така в комбинация с възприятието и желанието на хората. Разбира се, стои една ключова изначална стъпка, която в България все още липсва и това е образованието от най-начален етап. Аз съм родител на две деца, преподавател съм в университет. Ами, няма ги тези неща. Защо е важно? Всъщност, моя дядо лекар му пръст казваше, всичко идва от земята. Нали, човек живял, нали, минал две световни войни, живял в Балкана, в гората, без висше образование, но нали, имаше една такава човешка сентенция, че всичко идва от земята и земята и гората трябва да се пазят. Нали. Тъй, че ние трябва да осъзнаем съвременния свят, че кравите не са лилави, че природата е основата на нашето благоденствие и че всъщност, ако искаме успешно общество, успешна икономика, успешни и щастливи хора, всъщност трябва да се обосновем на това, което ни дава съществуването като биологичен вид в тази екосистема, наречена планета Земя. Твоите студенти как усещат темата за природата, за околната среда и какви амбиции полагат в тази насока? Съвсем откровено те питам дали, завършвайки университета и конкретно тази специалност, биха инвестирали усилията си в нея или избират нещо друго? Имам вече проследимост почти от 13-14 години. Това са над 10 випуска. И мога да кажа, че макар бройката да намалява заради демографската ситуация, все пак повечето хора успяват да се ориентират. Много вече, аз като бях студент преди четвърт век, всъщност ни обясняваха, че това е бъдещето, че всички компании, администрации ще имат такива отдели. Това вече е факт отдавна. Сега сме в хипотезата на дефицит на такива умения и знания и то особено с управленските качества и умения. Тъй, че нали, тук трябва младите хора много бързо да наваксат, да придобият управленски опит, за да могат да управляват. Защото, когато говорим за една компания, която иска да прилага ESG политиките за социална и екологична отговорност, това означава цялата компания да си смени парадигмата на правене на бизнес. Нали? Тук трябва големия началник да е в този аспект. Може ли това да се случи с повечето компании да сменят парадигмата на правене на бизнес? Защото в нашия подкаст сме засягли темата за ESG политиките и тук би било съществено да питаме колко от компаниите у нас са готови да заложат на ESG политиките, да ги внедрят в компаниите си, така че да отговарят и на регулациите, които се спускат от Европейския парламент, от Европа. Не мога да кажа колко, каква част от българските компании са готови. Подозирам, че по-голямата част не са. Но все пак, ако се върнем преди 5 години, когато беше началото на тези политики, регламенти и анализи, и ако щете дебати и разговори, в момента има много по-голям интерес и търсене, то основно от компании, от финансовия сектор, които нали, са дъщерни фирми, не български фирми, работещи на глобалния и на европейския пазар и вече искат и България тук да правят това нещо. Дефицитът, който все още ние имаме, за съжаление е, че не сме създали този административен капацитет. Де-факто има по един експерт в Министерството на финансите и в Министерството на околната среда, които се опитват да поддържат нивото, да развиват темата. На по-високи нива тази тема е леко позабравена. И за да може всъщност бизнеса от изоставане да го превърнем във възможност, държавата със сигурност трябва да се намеси и да каже това е възможност или това е предизвикателство. И съответно по сектори и така да развива този капацитет, включително каквото трябва да се прави и по адаптиране на законодателство, рестрикции, въобще възможности и предоставяне. Аз започнах с зелената сделка, обаче се сещам да те попитам нещо, което е много важно, свързано с плана за възстановяване на устойчивост, средства, които са заложени в него за зеления преход. Изобщо, кога очакваме да има първи постъпления, в каква насока те по-скоро ще бъдат заделени, като говорим за зелен преход? Какво правим по отношение на тази политика? Ами, най-добрата новина е, че всъщност плана за реформи и възстановяването от COVID
Планът за възстановяване дава възможността на България да извърши този голям скок на икономически напредък и на модернизация на българското общество и икономика. Дългогодишни отсъствали реформи, неспазване на европейско законодателство, сферата на целия спектър, здравеопазване, образование, дигитализация, намаляване на емисиите, нали, всичко това са забравени реформи, защото те не са лесни за едно общество, пострадало от прехода, с сериозен демографски проблем, бягащо население в други държави и така с ниски доходи. Тъй, че Национален план за възстановяване и устойчивост всъщност е катализаторът на този позабравен, целенасочено бих казал, политическо ниво, желание за реформи и преход, за да може всъщност България да се превърне в модерна, атрактивна, търсена и желана страна. И тези хора не да търсят еднопосочен билет на Запад, ами всъщност да искат да се върнат тук и да реализират идеите и възможностите. Иначе те са разделени на 7 плащания за 6 години. Всичките срокови плащания вървят с срокове и ясни цели за постигане, реформи и инвестиции за стартиране. Пак ще кажа, първо правим реформи, после получаваме средства. Всъщност ние приключихме първия етап за първото плащане. Вероятно следващите седмица-две ще се случи одобрението на средствата и до края на годината ще дойдат по първия транш. Второто плащане след това ще... През различни периоди са горе-долу на между 3 и 9 месеца са тези траншове. В момента сме в етап да отговорим за постигането на целите за второто плащане, което е за около 1,5 милиарда лева и трябва всъщност пролета да дойде, но казахме, първото трябва да дойде следващите. До Коледа да те върна към нещо, което каза в началото на нашия разговор за регионите, в които са въглищните централи. Чисто икономически хората, които се занимават там с тези централи и работата им е пряко свързана с тях, може ли по някакъв начин пък да те да бъдат обучавани в нещо друго, така че като дойде времето, именно от крайния срок 2030 година, доколкото си спомням, заложен за въглищните централи, те да бъдат икономически обезпечени тези хора. Хубавата българска поговорка, че насила хубост не става, е много валидна за тези региони, защото, нали, аз работя с миньори, с синдикалисти, с местни общности повече от 5-6 години в тази област, още когато стартира изготвянето на първите регламенти. Това е регламентът за механизма за справедлив преход, който има 3 стълба на финансиране на този преход. Първият стълб е фонда за справедлив преход, по който те получават безвъзмездни средства. За България те са почти 2,4 милиарда лева. 2/3 от сумата отива за Стара Загора, 1/3 за Югозападна България. Това е така рамково разпределение. Но хората... И в момента, нали, трябва да сме обективни, че те работят тежка интензивна работа на смяни, много голяма част от тях имат допълващи дейности, те нямат много желание да се преквалифицират. Това е дефицит. Нали, имат такива възможности и петъкущи оперативни програми, профсъюзите са винаги предлагали такива. Но това, което всъщност ги вълнува, е да вземат едни добри компенсации, което всъщност не е устойчивия модел, защото когато ти компенсираш едни 10-15 хиляди служителя с няколко стотин милиона лева, да, това са сухи пари, които бързо ще влезат в икономиката, но всъщност след това тези хора няма да генерират брутен вътрешен продукт и де-факто ние ги губим като част от продуктивността. И това е проблем. И затова всъщност трябва да се създаде този елемент за мислене за създаване на предприемачество. Лошото е, че тези хора повечето винаги са работили в една голяма машина. Нали? Това са едни големи производствени предприятия, в които работят хиляди хора на куп и има сложни процеси и определени нива. И от тях да накараш някой да стане предприемач е много трудно. Но това, което е успешният модел и трябва да се наложи и сме се заложили България да се направи, е създаването на различни формати на кооперативни сдружавания за генериране на нови икономически дейности. Тоест, нали, нека да получат компенсации, защото това е тежка категория. Той не е лека работа, ние не си го представяме, но това е физически предизвикателство и трудна работа. Една от най-трудните, бих казал.
Но тези средства да не им се дават на готово, ами всъщност тези средства да се превърнат част от някакви активи и някакви производствени мощности, за да могат всъщност тези активи да им носят допълнителни доходи, а и тези хора да имат целесъобразността да продължават да бъдат икономически активни, да развиват и да се интересуват, а не просто да изхарчат парите за ремонт на къщата, почивка или каквото и да било друго. Тъй, че плановете за справедлив преход горе-долу залагат тази концепция и предстои един голям проблем, че на тези огромни територии, това е земя, в която не е интересна за инвеститорите, защото тя е увредена, нарушени терени се водят, ние трябва да създадем бизнес интерес тези терени да бъдат привлекателни за бизнеса, да правят нови неща. Изпреварваш въпроса ми и мисълта ми в тази посока беше именно за инвеститорите. Как можем от тези райони да направим така, че да привличаме инвеститорски интерес? Точно така. Това наистина е голямо предизвикателство. Просто с причина, защото те като нарешени често са замърсени. Замърсени с различни вещества, които човек не иска да е близо до тях. Определено има там два сезона, прашен и кален. Нали, не е готино, не е центъра на града, но пък има инфраструктура, има енергийни мрежи, има нали, възможност за създаване на нови такава техническа инфраструктура има. И ние просто трябва да превърнем тази земя в атрактивна ситуация. Различни са примерите. Например, в регионите, където във въдишните региони, където има много население, тази земя се рекултивира в контекста на създаване на нови природосъобразни територии. Примерно езера за почивка, защото има много хора и искат нещо. Но има и обратните примери, и това е може би по-подходящия пример за България, когато тези цялостни терени се мисли тяхното планиране на ниво подробен устройствен план, ще го кажа по най-познатия за българина начин, в който всъщност ние правим нови икономически дейности, включително такива, които биха имали риск някакъв за околна среда, защото те вече са нарушени терени, като възможността, повечето те са държавни терени, нали? Има и частни, нали? Но Стара Загора, основно където е голямото петно, са държавни. Всъщност държавата, ако ще ги дава, трябва да задължи този, който ще ги вземе, да възстанови, което е изискване и по закон в момента, да възстанови тяхното състояние до възможно близкото до естествено, така наречената рекултивация. Тоест, нали, нека да ги дадем за още 50 години за някой друг да прави каквото иска и той да поеме тяхното възстановяване, защото има една друга истина, която е публична тайна, е, че всъщност средства за рекултивация и рекултивация на голяма част от тези нарушени терени де-факто почти не се е случила в последните години. Тя се е случила повече на книга, отколкото повече на място. На 19 октомври свикваме парламент. Ти каза нещо няколко пъти, което на мен ми направи впечатление, а именно, че първо ще се очаква от нас да правим реформи, след което ще ни бъдат отпускани средства и това е новото вече, т.е. обръщаме нещата. Какво очакваш ти от новия парламент по отношение климатичните промени, справедливия преход, зелена сделка и така нататък? Дали ще видим едни действия, конкретни действия, или ще видим ще чуем по-скоро едни популистки изказвания. Когато направим груби разчети, България има едни около 65 милиарда лева до 2027 година, които трябва всъщност да бъдат да влязат в българското общество и икономика и да ни помогне всъщност да намалим тези икономически дисбаланси, които има нашата страна с държавите, към които ние стремим. Това е огромна сума пари. Не можем дори да си я представим, но защо го давам така? Защото всъщност една трета от тия пари са де-факто само единствено за такива решения. По плана за възстановяване те са 56%, по оперативните програми са минимум 30%. И сумарно са някъде около 36-37%, една трета. Това са над 15 милиарда лева. Там стоят нали, в целия спектър на иновации, на селско стопанство, на икономика, на бизнес. Нали, не бива да гледаме и да мислим, че климата е примерно само ВИ-та или съдение на дървета. Напротив, всъщност
цялостната подход за целите за устойчиво развитие и тяхната свързаност и решенията за декарбонизация вече влизат в целия спектър. Примерно едно от неадресираните предизвикателства за България е сектор транспорт. Нали, ние за въглища говорим много, но ние имаме 3 мини и 5 теца. Но когато говорим за транспорта, имаме 2 милиона шофьори и 3 милиона автомобила. Нали, огромно предизвикателство съобразно с няколкото мини и няколкото теца. Тъй, че нали, ето такива проблеми имаме много да адресираме. Примерно опазването на природата, екосистемите. България има много съхранена природа, но ние не я пазим. Имаме над 20 наказателни процедури. Комисията няма да ни даде стотинка и вчера се взе едно недълновидно решение за Кресна и ние няма да имаме тунел под Кресна и магистрала в Кресна поне още 10 години, защото всъщност политиците в момента служебния кабинет взима поредното недълновидно решение, което всъщност ще ни доведе до повече от същото, да нямаме магистрала през Кресна. И така е с тези дисбаланси, защото ние не виждаме какви са необходимостите. Защо трябва да нямаме магистрала през Кресна? Ами защото това е топ 3 място с концентрация на различно и специфично и уникално биоразнообразие в Европейския съюз. Европейската комисия няма да допусне, когато е глобален лидер на планетарно ниво, едно от топ 3-те места по биоразнообразие се унищожи. И българското общество, и българските правителства, вече 15 години, това учените го обясняват на поредица от правителства и премиери, и единствено последното на Кирил Петков се опита всъщност да направи нещата по правилен начин. За съжаление, вчера видяхме, че отново се връщаме на това, което сме видяли. Това означава да нямаме магистрала. Нали, и българското общество да страда и хората да загиват. Нали, ето тези решения трябва да бъдат прекратени и всъщност ние да разберем, че сме част от едно модерно, различно водещо общество, където ценностите на хората и природата са на първо място и са високо поставени, а не да казваме, тук са някакви тички, тривички, което нали, често се чува и се говори, за съжаление, и да сме свидетели само на спиране на средства. И в този контекст, когато имаме толкова колосални средства, е грехота, че темата всъщност отново тя загуби покрай политическата ханалия. Нали, ние си говориме за този или за онзи, но всъщност не говориме за утрешния ден. Как да направим българското общество модерно, как да просперира, как хората да се върнат, как децата достават тук. Нали, и сме свидетели на безумни дебати, нещо, което мен изключително много ме притеснява и като човек занимаващ се с политика, винаги сме се опитвал, когато дадения политик си вкара, нали, горещите теми няма да ги коментираме, те са в ефира на всички медии постоянно, ще има ли правителство, няма да има правителство, кои са приоритетите. Те да ми приоритетите са не са да поканим един посланник или да не го поканиме и той да участва или да не участва, а как всъщност да направим така, че утрешния ден българското общество да е по-добре. И все пак темата за климатичните промени, за справедливия преход, както е фокус на ниво европейско и в Европа, успява ли в последните години да се превърне в фокус и в нашата политика за българските политици? Ние сме задължени да спазваме европейските регламенти и законодателство и директиви. Там горе-долу успяваме да се справим с нещата. Това, което не успяваме, е всъщност да обясним защо това е полезно и смислено на българското общество. То не присъства трайно и ежедневно. Нали, ето, когато ще влезе бюджета, ние там няма да видим това, че една трета от европейските пари са за такива решения, нали, както виждаме в Европа. Нали. Ами по-скоро ще виждаме съвсем други теми. Нали. Няма да видим проблемите като с магистралата през Кресна, че не може да я има по начина, по който искат да я има и трябва по алтернативен начин да измислиме. Трябва да поставим и неща, каквито цялото българско общество, нали, изсичането на горите, връщам се към наводненията от Карловско. Нали. Такива наводнения имаше по-рано в тази година, поне на 2-3 други общини. Ние просто забравихме за тях. Нали. Припомним Вършец, юни месец. Тъй, че ето това са изконни неща. Не бива всяко чудо за 3 дни да бъде, а те трябва да бъдат трайно променени. И това, че имахме вице-премьер по климатични политики,
изведнъж изстреля България от изоставаща в напреднала държава, член на Европейския съюз. Всички си задаваме въпросите и след юни наводненията, и след тези през септември. Дали това и за нашата страна ще се случва все по-често? Дали ще виждаме все по-често такива природни, аз дори не знам дали мога ли да ги нарека бедствия, но ще виждаме ли такива проблеми те първа в нашата страна? Със сигурност ще виждаме. Историята е научила човекът, че там, където се е случило голямо наводнение с много жертви и щети, обикновено обществото много бързо сменя парадигмата и има желание за промяна. Но всеки път си мислим, че като има такива наводнения, тук виж пък и ние си сменим много рязко мисленето. Слава Богу, нас за сега нещо голямо не ни се случва. Ето, дори последните наводнения от Карловско има много щети, но нямаше човешки жертви. Аз си представете, ако бяха загинали 350 души от тия три села и бяха пометени, нали, щеше да е малко по-различно. И във Вършец, ако бяха загинали 200 души, примерно. Нали, в смисъл, казвам някакви, така хвърлям цифри. Дай Боже да не се случва, но ние не трябва да реализираме тези промени. България ще се случва, защото ние сме в тази част на този географски координат, в който всъщност екстремността на тези проявления стават все по-остри и все по-видими. И те могат да се случат и през зимата, и през пролета, и през лятото. Нали? Помните, че Грамотевица всъщност уби няколко души в София преди две седмици. Тъй, че нали, имаше торнадо в Бургас и всякакви такива неща. Дано не идва нещо голямо, защото всъщност това голямото в крайна сметка ще стане по трудния начин. И обратното, всички тези малки проявления показват само едно. Ние не сме подготвени. Ето, нали, случи се едно наводнение, ми те две седмици не могат да дадат хората и машините да помагат. И го казвам като човек, който е бил 3 години в щатите, преживял съм 7 урагана, 3 от които са разрушили къщичката ни, нали, Катрина, включително най-големи ураган. Ами, това е като спешната помощ. Ти нямаш ли добре структурирана система за помощ? Добре, може ли да ни разкажеш как се действа ето в такива ситуации в щатите? Там, то е ясно, че там природните бедствия са нещо съвсем нормално. Мащабът е различен. Да. Но когато се задава ураган, ти нямаш право да кажеш, абе, това е някакъв ураган, тук ще ми подуха два часа и ще отмине. Просто идва тяхната гражданска защита ФЕМА и казва, или отидете в шелтер, или палите колата и се изнасят. Нали, съвсем така го казвам жаргонно и затова, нали, виждаме по телевизията как едни колони и стотици километри коли бягат от урагана, защото те са задължени да го направят, за да няма човешки жертви. Да. И въпреки това и там има някакви хора, които стават жертви, защото не следват указанията и, нали, армията и гражданската защита не може на всички хора да управлява. Но по-интересното е, че когато дойде бедствието, буквално часове след това нещо, цялата армия от възстановители, това са мрежи, ток, ВИК, път, нали, инфраструктура, ми те влизат на втория час. Те седят и чакат 300 км навънка и в момента, в който могат да влезат, нали, те са готови. Наистина, мащабът е различен, но пак говорим за път, кабел и тръба. А ние тук, нали, се молим на бизнеса и чакаме, нали, някой да прати две седмици да стане нещо. И добре, че така има гражданско самосъзнание, някакви хора с ръчен труд. Нали? Това е като пригасение на пожарите. Нали? Едни хора по джапанки ходят с едни метлички, гасат едни пожари и отделя на време загиват хора. Нали? Ето това е смисъла на адаптацията към изменението на климата. Ние да сме подготвени. Ако ще идва торнадо, трябва да има система за сигнализация. Всичко това от спътниците, програма Коперни, космическата програма на Европейския съюз предлага абсолютно безплатно тези знания. В България всъщност те не се използват. Нали? Едва през плана за възстановяване ние за първи път ще можем да реализираме тези данни, така че предварително и превантивно да управляваме тези процеси. И макар че имаме стратегии, имаме тези неща, те просто не работят. Това са ни пожелателни документи, които никой не е чел и институциите не спазват. И затова всъщност, като се случи нещо такова, ние сме хванати, с извинение, така изцяло неподготвени. Аз докато те слушам, си мисля от какво пък зависи да сме максимално подготвени. Ето, случват се инциденти с най-малкото икономическите щети не са за подценяване.
при такива ситуации. От какво зависи пък ние да имаме подготовката? Трябва да осъзнаем, че превенцията е преди всичко намаляване на разходи и спестяване на човешки животи. Тоест, ако преди това сме си свършили работата, няма да го понасяме толкова тежко и няма да ни струва толкова скъпо. На първо място. На второ място, ние задължително трябва да введеме инструмента за генериране, така наречения катастрофичен пул. Това е като застраховката за гражданска отговорност. Ние всички плащаме гражданско, не го оспорваме, плащаме, за да може тези, които са потърпевши, да има средства бързо да си получат средства. Защото тия 300 лева, като ги дават, това е малко, аз лично винаги съм смятал, че това е, хората го приемат за подигравка. И тези, които го получават, и тези, които го дават. Нали? То не мога да кажа, че е помощ дори. И затова ние трябва да създадем финансов инструмент, който всъщност бързо да позволява, защото в щатите е така. Ти няма начин, когато живееш на бреговата ивица, аз съм бил във Флорида, къщата не ти е застрахована. И това, когато ураганът ти я бутне, ми тя след 6 месеца ти е издигнат отново. И така, има 6 месеца проблем, нали? Ама след 6 месеца, до следващия ураган, всъщност горе-долу е така, не си личи, че е минало. Елате да видите дали България има някакви катастрофи, наводнени от преди 15 години, като в Калияново, Спарухов, щети там още не са погребани. По простата причина, че когато се случи нещо, пари няма, всяко чудо за 3 дни и след това всичко остава на гърба на хората. И хората за това не гласуват, хората за това не са активни, хората за това не обичат политиците, защото това са напразни обещания, които всъщност са променили съдбата и така щастието на хората. Обикновения човек. Както знаеш, те и експерти го казват, анализатори, икономисти, винаги една криза може да бъде превърната в възможности и видяхме, че това случва и по време на пандемията. Много бизнеси успяха и да се трансформират, и да придобият нови възможности и така нататък, стане с компаниите. Като говорим за кризата с климата, може ли според тебе по някакъв начин да извлечем и възможностите от това, което в момента се случва? И какви възможности чисто за човека може да има от цялата ситуация? Твърдо убеден съм, че това е точно така. И най-добрата новина е, че всъщност големи гиганти, компании от целия спектър, по целия свят всъщност вече доказват, че това е моделът на бъдещо развитие на икономиката на човечеството. В България все още нямаме такъв емблематичен пример, който кажем, ето тези са нашите и ние сме горди. Надявам се да успеем в следващите години да видим такива поне няколко примера. Нещата са много прости. Когато трябва да ги обясня на 6-годишната си дъщеря или на така на малките деца, тогава нещата, нали, примерът е следния. Ние всички зависим от средата, в която живеем. Нямаме друга планета зад Луната. И малките деца много лесно и по прост начин, ние като родители го осъзнаваме това нещо, успяват да задават едни такива въпроси. Защо правиш нещо, което всъщност то е лошо и за мен, и за тебе? И това събужда едни забравени такива заложени мислени в всички хора. Без значение кой какъв сегмент или експертност представлява и представител на едно или на друго структура е. Така че в крайна сметка да, това са новите възможности и съм щастлив да кажа, че все пак има компании, които са проактивни в България и съм убеден, че в крайна сметка всяко зло за добро. Аз обичам българските поговорки, всяко зло за добро, и ние ще видим, че само след 5-6 години, че тези работи ще се чуем как преди 10 години е било така, няма дори да ги осъзнаваме. Ти самият как стигна до това осъзнаване, че трябва да се занимаваш с зелени политики, с околна среда? Каква беше твоята лична мотивация и причина? Ами, при мен нещата са свързани с моето детство. Моите родители ме оставяха в Балкана при моя дядо. И когато аз бях на 9 години, имам един много ясен спомен, че изсякоха гората, това са изворите на река Огост, община Чипровци, област Монтана, изсякоха гората наголо. Тогава 80-те години така се сечеше гората, вече слава Богу не е. И дядо ми заплака със сълзи. Нали? Аз 9-10 годишен, но много ясно го спомня това нещо. И той каза, това е бащината ни гора,
в която аз знам от моя баща и моя дядо, че когато моето дете се ожени, аз трябва да му построя къща от тая гора. И дядо ми се беше разплакал, че всъщност държавата отсекал бащината му гора и той няма да може да построи къща на неговите деца, де-факто на мене. Така го мислеше той тогава, може би 60 годишен е бил, 60 няколко. И това ми се така останал дълбок отпечатък в... Сега в момента там има млада 40-50 годишна гора, но тези дебели дъбове 150 годишни, от които са се правили старите български кирпичени къщи, ги няма. Няма и да ги има поне още два века. Нали? И така, човекът с битието си, с бъдещето на децата си, е успял да направи в мене... Аз вследствие на това започнах да съдя масов дървет. Нали? Това е нещо, което правя. Не го пропагандирам, всъщност от дете съдя дървета постоянно всяка година навсякъде. Нали, няма, за мен това е съвсем естествено нещо, дори не го и казвам. Така че това е нещо, което примерно всеки от нас можем да прави. Ето и сега съм подготвил порените фиданки, които трябва да съдя. Нося си ги от парка, от провинцията, съдя ги зад блока. Нали, сменил съм три места, три блока в София, които де-факто аз съм озеленил и нали, това е съвсем нормално. На това уча моите деца и това е част от нещо, което всеки трябва да прави. Малките стъпчици, които всъщност променят света. Може ли според теб да върнем на природа това, което сме и взели? Природата има едно уникално свойство, че понякога е достатъчно само да престанем да я изимаме, да я оставим на мир и на спокойствие и тя много бързо се възстановява. И това, нали, както казах, изсечената бащина гора, която в момента е 50 годишна млада гора, или мината, която е спряла да замърсява реката и реката отново се възстановила със своята разнообразие от риби, жаби и живот, достатъчно е всъщност ние просто да дадем шанс на природата да се възстанови. Мислиш, че сме все по-близко до това мислене, до това осъзнаване, че не трябва да взимаме до такава степен, че можем да се развиваме с съвсем различни възможности. Да, но не бива да забравяме, че имаме обратната страна. И ще дам пример. Моите корени от Западна Стара планина е ужасно ценно природно местообитание, от което близо 85% от хората вече ги няма. Но това, нали, това е цялата част от Вършец до Белоградчик, планинската част. Но това е екосистема, в която човека е част от това разнообразие от хиляди години. И сега, когато всъщност последните 50 години поколението на моите родители си е тръгнало оттам, аз съм първо поколение градско чедо, а не селско чедо, и всъщност ти вижда вече промяна на тази екосистема. Човека, когато си тръгне, също става проблем. Тоест, нали, ние сме част от екосистемата, ние не сме отделна част. Ние трябва да търсим този баланс между използването на екосистемата и непрекаленото използване. Ето, това е златната среда, за която всички ние говорим. Защото в момента Западна Стара планина изчезват ценни биологични видове, просто защото те са се адаптирали благодарение на хилядолетната свързаност с човешките дейности, като косене, като добив, като почва на обработка и така нататък. Нали. И затова не е черно и бяло, не е да има или да няма хора, или хората да живеят в планините, ами баланс на използването на енергията и на ресурсите. Нищо повече. Аз ти предлагам и така да завършим нашия разговор с баланса, за използването на ресурси, с това, че човека е част от тази екосистема и че едното няма как да може без другото и да оцелее без другото. Много ти благодаря за разговора. И аз благодаря за поканата. Георги Стефанов, бъдещ експерт по зелени политики. До следващия епизод на Бизнес Видео Подкаст.